Здравейте и привет на всички! Привет от връх Шипка, едно изключително историческо място за България, където са се водили боеве за освобождането. Здравейте, здравейте на всички! Казвам се Красимир Галбачев и искам тук да споделя с вас едно видео на темата за свободата. Свободен ли е в днешно време човек? Свободен ли си наистина с това, което правиш? Зависим ли си от заплата, шеф, работно време? Изградил ли си своята лична свобода? Или си станал просто свидетел как други хора бъдат свободни на база бизнес, който имат или това, което развиват, и в крайна сметка ти винаги ти си искал нещо да направиш, но не си успял да го направиш. Защото за да бъде човек свободен в днешно време, за мен има три важни ресурса. Това са здраве, пари и време. Но да ги имаме трите ресурса на куп, не едното да е за сметка на другото. Едното, знаете, ако трябва така с няколко думи да ги обрисувам, времето е единственото нещо, което ние губим през целия си живот. Тази секунда няма да се върне никога повече, нито тази, нито тази, нито тази. Така че много е важно къде инвестираш твоето време. Второто нещо, вторият актив, ако мога така да го кажа, вторият ресурс е твоето здраве. Даже за мен здравето е на първо място и никога не го коментирам, защото то е номер едно, така или иначе. Ако човек не е здрав, няма никакво значение колко пари има в банковата сметка. И третият ресурс, естествено, това е пари. Но парите, скъпи приятели, може да ги имаш, може да ги нямаш. Ако днеска нямаш пари, не означава, че след 2-3 или 5 години няма да си богат, заможен и финансово свободен. Въпросът е тук, в съзнанието си човек, до каква степен иска да изгради своята финансова свобода. Мрежовия маркетинг като индустрия за това дава тази възможност, за това дава тези блага на хората. Не просто пари. Парите като пари, те са ресурс. Въпросът е какво ще ти позволят тези пари ти да имаш в живота си. По какъв начин тези пари ще ти помогнат да си финансово независим и да идва да изградиш един актив, който да ти носи доходи, без значение ти дали ходиш на работа или не. Да, няма да е лесно, но не са били лесни и тук с решенията. Да, ще има трудности, със сигурност. Въпросът е готов ли си да минеш през това, готов ли си да калиш характера си на победител, за да изградиш своята финансова свобода. Естествено, може да се занимаваш с най-различни други неща. Не казвам, че трябва да се занимаваш точно с мрежов маркетинг. Просто това е индустрия, която аз развивам така или иначе и знам какви блага дава на хората. Ако човек има съзнанието да ги види. Оттам нататък има абсолютно всичко. Обучение, екип, подкрепа, семинари, уебинари. Всичко, от което човек има нужда. Така че съвета ми към вас от това свято за България място е: изгради своята свобода. Няма значение през какво ще преминеш. Няма никакво значение какво ще ти коства. Въпросът е заслужава ли си да го направиш. Заслужава ли си да изградиш това, което наричаш за себе си по-добър начин за живот, по-добър стил за живот, да имаш свой пълноценен живот. Готов ли си да минеш през всичките трудности, както много хора са били готови да дадат живота си, за да бъде свободна България? Така че, пожелавам ви един прекрасен ден или вечер, няма значение, защото тук в момента, където снимаме, е вече така при вечер, но наистина времето е уникално, студено, духа вятър, но ние сме тук на върха. Да, не беше лесно да се качим, имаше много стълби, имаше много предизвикателства, счупени стъпала, валеше дъжд, но ние се качихме, за да може да усетиме емоцията и енергията на това място. Благодаря ви за това видео, пожеланието ми към всеки един от вас, към теб, който гледаше, изгради своята финансова свобода и живей живота на мечтите си. Чао и до нови срещи!